Коста, пак съм с друга Коста. Аз съм Кош Нугла. И днес тук съм с човека, който мрази шоколад. Аз почнах да обичам. Мрази много шоколад. И днес ще правим чалендж. Лице ми го пълни лапа, ще гълташ тежко. Но имаме и още нещо, което Боби иска да покаже. Чудай бомбони! Добре, мърдаме ги. Кам. И правим лице ми опори. Едем. Шоколад. Ако ли не... Шоколада вече е нареден, последим и за дваната. Ако не лед гащите. Лед гащите, който се губи. Не се видя моите. Виждаш се бе. И който сега измами на лице ми опори, я да едим. Гадни са. Някой са гадни, ако се хуби. Някой гадни, всички гадни. Така. Пълни, падай кула. Кор, кор, кор. Кули, кули, кули. То ще се померя. Айде, на здраве. Чекай, чекай малко. Още ми боли кръка от дед ми. Ето, тук ми зна. Скочих му на кръка. И още ме боли от сутринта. Три, две, едно. Не! Не мога. Надим помо за Боби. Един помо за Боби. Я ще ги там. Абе я ще помо ли да? Толкова трудно. Един бомбони за това. Ай, по-почивка една минута. Как и взяй повече от мене, бе? Аз лапам по две. Ай, по една, читър. Трябва по колко ти сможеш. Аз гален. Ай, читър, аз ще ни бомбон. Повръщана! Повърна! Шапрана! Шапрана! Още един бомбон. Две на три. По един. Е, по един бе! Един я връщай. Един я връщай, че скачам върху тебе. Лапай по повече. Виж такова! Браво! Вали телефона и го покажи. Орато е браво! Айдем до мама. Не мога да го поставя. Сега се връщаме. Да. Успях. Остава ми едно. Не! Ау, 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 махни си тъпата ръка. Ай, кита! Окей, бомбон! Готов съм. Летчета? Желаш? Ще малко. Повърна в момента бомбони. Читър. И ти имаш. Ти три и аз два. Три. Два. И аз четири, ти имаш три. Видяхте как правиш лице ми отвори, брат. Е, ти така правиш. Аз правих така. Ти по едно време така. Аз знаеш как. Пазете се, произвола на късмет. Че сила. Не, това за мен. Сега се връщаме. Тупо нор. Така, забрахме ти, бяхай. Пускай. Как падна? Дай ми още.
Е, това не се видя, да бе. Изи. Изи. Имаш 4? Имам 3. Ако трябваше имам 4. Моля. Паднам се на яд. Паднаха ми се 4 знаци. И Боби отваря. На мен се паднаха 2 ябълки и 2 череши. Боби, взе? 2 сини и 1 оранжево. Добре. Чакай. Вот там иди там. Взех едно от най-хубавите. Първо. Кец. Ммм, хубаво е. Хубаво е. Да, съм се виждам от тебе. Ммм. А второто вече по-гадно беше. О, се ужасно. Той си ги сипал в чая. Лалтист. Ммм. О, ябълко добре. Също ти ябълко. Ама що имам пепел с тази? Кой имаш? Пепел. Майка ти е пошла. Копа ли бе? Пак да дъвчиш много време, много гадно. Готово. Виж, ще изям, дай, ще изям някаква още. Где ще? Лайм. Взимам, направо дома, не искаш. Где ще? Лайм. Виж го. Брат, колко секунди ще го взям? Чули? 3, 2, 1. Готово. 2. Ай, са! Готово на сапата! Да, ма каза, че е гадно. Дай. 3. Разво. 3. 2. 1, да. То. 2 секунди. Ти докато проглътнеш. Еми, хора! Какво да за 3 вечета, май? Или за 4? Какво за 4, май? Ще имаш да си слагаш гащите. Проблема, че имам гащ. За... Сега ще го е гащ. Сега се връщам отново. Дигни телефона. Това е ледо. Дигни телефона. Какво е? Не го натискай, че ще го по-глушим целия блок. Дими. Дими го. Сега. Отварям гащи, не гледам, никой да не гледа. Наголе! Fuck me! Не е толкова гадно. Чакай. Ех, не се чу, чакай. Вече ми се връзна. Като вената. Като вената в Кенефа. А, не, аз не издържам. Спрете го, хора. Мързай. Лайкнете видеото и тогава го спрете. Хора, да отидат в кино. Вижте всичко, това гледа. Тук е камерата. Дайте лайк за тази маймунка. Еми хора, това ще бъде и цяло за клипа, може би. Лайкнете видеото, абонирайте се за кожена глава. Той иска да събере 100 абоната и тогава ще бъде уникално. Ще има гивой на Милка. Нали ще има гивой? Когато си имаш 100 абоната, ще има гивой на Милка слушалките. Да. Така, абонирайте се. Не малко се сгря. Вижте го това. Хори като някакъв. Чао, абонирайте се. Абонирайте се, лайкнете това видео, да нека да съберат 100 абоната, ще има гивой на слушалки. Големи слушалки. И така, се видим в следващото видео. Кажи нещо. Умри, Боби. Чао.